прено страшна модерна жена. Главата й бяха само пари, обувки, чичаци с скъпи коли. Израсала в мола голема беда, накурвено страшна модерна жена. Главата й бяха само пари, обувки, чичаци с скъпи коли. Искам да гебова, светушки моста и космати крака, която да прави качева, да граде и пи като гърза. Много искам аз, искам да гебова, светушки моста и космати крака, която да прави качева, да граде и пи като гърза. Жени тя не ми и не бере, не гъпи, не чисти и не оре. Всички в Генев пътешко лице, на мама и на татко любимото дете. Жени тя не ми и не бере, ти не оре, снимки в Генев, пътеш ко лице, на мама и на татко, любимото дете. Абе ле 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 ле. Но искам аз, искам беге бома, с хитушки в устах и космати крака, която да прави гаджета, да иде и пи като каза. Но искам аз, искам беге бома, хитушки в устах и космати крака, която да прави качама, да иде и пи като казак. Ей, искам жени с фалшиви гърди, токове, мокове, чалбе се зди. Искам жена, която пали, да не бъде и копае без пари. Yeah.